Така. Галена. Не, как е Казахте. очите? Не. Добре, Между другото, този не ги моста го знам. знам, този моста го знам. Ти знаеш ли му? Не. Молец. А Добре. молец само са двама. Ама Не трябва да са молци. Това съм аз. това е някой по-старичък. Защо? Защото малко почва да окапва косата. Чакай. Може да е някой политик. Те са музиканти. Добре. Няма как да е Криско от преди, нали? Не знам кой е. Не знам. Нямам идея. Веско Маринов, добре. Добре, чакай. Певец? Устата? Не устата. Няма да устата. Не. Фики. Това е Фики. Стига, бе! Този. Фаер. Добре. Да. От това между другото нещо Ама с много Б. OG, така изглежда бая стара да. снимка. Нямам никаква идея. Добре. Все още нямам никаква идея. Това е Мила Робърт. Как не знаеш? Криско. Сега ще да го кажа. Да, чао. Милко Коджи. Ето, Мустак го познах. Ария. Не, Преслава. Не е Преслава. Добре. Казах Преслава! Добре, как позна Преслава пак по който аз не мога да повярвам. Вирго. Азис. По мазния поглед. Не знам някакво става. Без брада, това е някой мъж, ама кой мъж? Нямам идея. Да, бе! Наско Конев! Не му познавам устата. Ария. Не, Лидия. Това вече Ария. Билянеш. Как ги познавам по очите? Боро първи. Дара. Между другото чака Бангаранга. Меди. Папи Ханс. Как го позна по Мустака, бе? Много го харесвам.